След 8 в неделя Европа сутрин продължава. Мой гост е професор Радослав Гайдарски. Той е член на изпълнителното бюро на БСП. Освен това е експерт по чернодробна и коремна хирургия. Здравейте, професор, и добре дошли. Здравейте, благодаря. Първо ще започнем с политически теми, за да си отделим повече време за здравеопазване, тъй като е актуална тема от последната седмица и отново поредните скандали, поредното противопоставяне на частните и на държавните болници. За това след малко. Първо обаче, очаквате ли подкрепа от 121 народни представители, за да мине вота на недоверие, който очакваме да бъде внесен в понеделник от БСП? Ами, това е... Мисля, че на всеки му е ясно, че никой не може да предвиди. Даже и баба Ванга, ако беше жива, нали, която е прорицател и познавач уж на такива събития, и тя не би могла да каже дали, дали ще се съберат 121 гласа. Може, нали, ако всички народни представители, които са в опозицията, с плюс тези, които са така наречените независими, 6 или 8 човека са, не знам точно колко бяха, може да се съберат. Техната бройка общо е 124. При това положение, да, правителството пада. Но като знам каква е ситуацията, аз съм бил също народен представител и знам какви са така чувствата на тези особено независимите. Те знаят, от тези независимите, нали си представяте, че ако правителството падне и има много така, нови избори, че те никой няма да бъдат избрани вече. Така че много се съмнявам. Е, различни са математическите, да, политическите калкулации, различни са анализите и в аванс, предварителните анализи и за това дали ще бъде и от кого ще бъде подкрепен. Всъщност са гласовете на петима независими народни представители са необходими, заедно с гласовете на Воля, така че да се съберат необходимия брой. Ами Воля, аз също не вярвам, че Воля ще гласуват. Воля, това е една група, която има някакви определени интереси, икономически преди всичко и частично политически, и затова те, никой не може да гадае дали те ще гласуват за или против. След малко Пламен Христов от Воля ще е тук и ще го попитаме. Има ли обаче реална заявка от БСП за управление? Защото хипотетично дори да мине вота на недоверие и дори правителството да падне. Какво предлага БСП? Или по-скоро, защото едната теза е, че Корнелия Нинова внася този вот с идеята да подсили позициите си вътрешно партийно, тъй като тази година има избор на нов лидер на левицата. Да. Ами, вижте се, значи много хора не са чели. Ние непрекъснато повече от година, година и половина имаме една разработена така наречената визия на БСП, в която визия са разработени всички проблеми на страната. Там включително има на тези, по които ще се работи за здравеопазване, за висшето образование, за по всички проблеми, които съществуват в страната. Тази визия не засяга определена област, нали, от икономиката, а засяга цялостното развитие на страната. За бъдеще става въпрос. И хората, които не са чели, нямат представа и непрекъснато питат, ама вие имате ли концепция? Ами да, БСП има концепция по всички проблеми. Затова, защото ние имаме към Националния съвет, има така наречените съвети. Съвет, правен съвет, здравен съвет, икономически съвет и така нататък. И тези съвети, това са хора, които не са само членове на БСП, а участват и хора, които работят в разни институти и има разработени концепции по всички тези проблеми. Има разработени концепции. Ние се запознахме с визията на БСП още когато тя беше представена, но дали ще остане само на хартия или всичко това може да бъде реализирано на практика? Естествено. И БСП е достатъчно силна партия в момента, че да бъде на власт и да реализира идеите си на практика. Еми, вижте сега, всяка партия представя своите виждания. А след това вече, ако има достатъчно брой народни представители, които да държат изцяло за тази визия, тя ще бъде осъществена. Но ако трябва да се направи коалиция, както беше по-рано нашата тройна коалиция, никога не могат да бъдат осъществени 100% тези заложени принципи в тези визии. Нали разбирате? Защото там всяка една от тези партии има свои виждания. И тогава започва вече съгласуване на отделните виждания на отделните партии, така че до 100% нито една от тези партии, които влизат в една коалиция, не могат да бъдат реализирани. Ето вижте сега, коалицията, която е сега в момента, ГЕРБ, Патриоти и така нататък.
Няма начин за това, защото всяка една от тези партии, която влиза в коалицията, има свои концепции и свои виждания и свои искания и почват пазарлъците. Това е. Не случайно в Америка има само две партии. Има демократична, има републиканска. И когато дойде едната партия на вас, тя си осъществява до 100% това, което е предварително заложила като концепции. Докато при нас, когато се правят такива коалиции, те не могат да бъдат, не могат да реализират 100% вижданията си. Разбирам, че сте по-скоро скептичен, че вота на недоверие ще мине. Не, не става просто съм скептичен, аз ние говорим реално. Дали може ли да може, да. И последно по тази тема, понеже вотът на недоверие е свързан с политиката на ГЕРБ в областта на опазване на околната среда, свързано и с кризата в Перник. Вчера бяха представени мерки от страна на правителството, конкретно София да помага и така да да оказва помощ на Перник до момента, в който, разбира се, няма проблеми и в столицата, както неведнъж каза госпожа Фандъкова. Това добра мярка, добро решение ли е според вас? Ще бъде ли намерен скоро изход? Ами като идея е много добра да се помогне на един окръг, където над 100 000 човека в момента са страдалци. Нали си представяте да нямате вода вкъщи? И като идея е много добре, но въпросът е защо се стигна до тук? Нали виждате за какво става въпрос? От много месеци преди още изборите, е сигнализирано, че водата в езовира Студена намалява, никакви мерки не са взети. Ама никакви. И сега, като изкупителна жертва, разбира се, стана министъра на водите, Нено Димов. И, за съжаление, не е само той виновен. Мисля, че там трябваше да се бръкне по-надълбоко и да бъдат така интересите защитени и на хората, като разбира се, се вземат предвид всички участници в този процес. Областен управител, директори на ВИК, други министри, които също имат участие в тази така ситуация, която беше създадена около този язовир. Така че само с един човек да се оправдават не е почтено. Е бившият областен управител на Перник, както и бившият директор на ВИК Перник, също подадоха оставки. Също бяха разпитани. От това ли е достатъчно? Добре, значи мярката София да захранва Перник с вода е добра според вас, но има ли рискове? Казвам благородна. Значи има разлика между добра и благородна. Тя ще бъде като идея. Благородна е. Защото в край на краща, ако няма друго место, къде се вземе, какво да правят хората? Добре. Професор Гайдарски, една тема излезе на дневен ред, отново свързана с здравеопазването ни, с поредния проблем и конфликт между частните и държавните болници. Доктор Дечо Дечев, директора на Здравната каса, каза, че държавата плаща 7 пъти повече за едно лекарство на частните болници, отколкото на държавните у нас. Бяха цитирани, имаше списък с 11 частни болници, той ги цитира в ефира на BTV. Кажете вашето мнение по този въпрос. Така ли е наистина? Вчера професор Иво Петров беше на вашето място и той каза, че по-скоро държавата плаща по-малко, занижени са цените за държавните болници, а не обратното. Не, нещата са още по-тежки. Доктор Дечев каза само една малка истина. Само малка. Това трябва да се разбере. Истината е много по-тежка и по-опасна и по-жестока за народа. Става въпрос за хората. Затова, защото тук изкуствено се внася на един такъв елемент на противопоставяне на частните болници с държавните болници. Частните болници по принцип трябва да съществуват за това, защото съгласно нашата конституция може да има и държавни, частни, религиозни, общински и така нататък. Всякакви болници могат да бъдат, разбира се, като спазват законите на страната. Какво е обаче положението? В момента трябва да се каже следното. Частните болници, не всички, това тук трябва да бъде ясно и категорично. Не всички частни болници са се възползвали от тези пробойни, които има в закона. Това са няколко болници, той е изброил 11, но в тези 11 влизат няколко от по-големите болници, които се възползвали и са такъв жесток болници,
проби са направили в системата, че не знам и не виждам кога горе-долу може това нещо да бъде така възстановено. Затова, защото какво става? Гласува се един закон. Това са, тези, които са внесли този закон, са или много глупави, или са хитрици. Те са няколко човека, знаят се кои са, които внасят един закон, който гласи, че не трябва на частните болници да извършват обществени, да правят обществени поръчки. Защо? Еми, много проста е работата. Те казват, това е частна болница, примерно аз имам частна болница, аз мога да си купувам лекарствата откъдето искам, ще ги харча както искам, но това е правило за онези болници, които не ползват обществен ресурс. Разбирате ли? Значи, това на Запад го има. Значи, те се позовават на това, че там има такива, но там се плаща от здравноосигурителните дружества. Сега, какво става при нас обаче? При нас една болница може да си създаде друго дружество, или е създадено било, даже може да се създаде предварително, преди да даже да съществува болницата, а може и след като болницата съществува. Това дружество уж няма нищо общо с болницата. Този купува лекарствата по един и същи начин. Онзи, който произвежда лекарствените средства на някаква фирма или завод, произвежда лекарството. Той го продава на еднаква цена и на това сдружение, и на държавните болници. Това сдружение обаче, което е свързано с съответната болница, забележете сега къде е хитростта. То продава след това това лекарство, закупеното на същата цена, която е закупено, то закупуват на същата цена, нали разбирате? След това вече продава на болницата на друга цена. И тук не става въпрос само за това лекарство, за което говори доктор Дечо Дечев. Едно лекарство. Видяхте, че само едно лекарство струва ощетена е каста с 100 000 лева. Ама тук всички лекарства могат да бъдат продавани по този начин. Това дружество продава на болницата на друга цена. Болницата го счетоводява и след това иска парите от каста и казва, ето, ние сме закупили това лекарство на такава цена. И вече касата започва да страда. И си представете, сега веднага ви казвам, какво ограбване става тук. И тук трябва вече... Източва ли се здравната каса? Ами това, аз не говоря за източване. И как така? Аз говоря за грабеж. И как значи така има голема сега разлика между стигат източване и грабеж. Защото по мое време, когато аз бях министър, касата имаше 1 милиард 640 милиона. Сега са милиардите двойно или тройно повече. Сега са към близо гоним 5 милиарда. Разбирате ли? И нали си представяте как така изведнъж от 1 милиард и 640 милиона каста имаше, министерството имаше към 500 милиона, значи около 2 милиарда. Сега са 5 милиарда близо. И изведнъж парите не стигат. Къде отиват парите? Парите за здравеопазване да никога не стигат. Ние това постоянно да го чуваме, слушаме. Не, чакайте сега да обясня. Парите за здравеопазване са малко. Аз пак твърда, че парите за здравеопазване са малко. Да не правим сравнение между България, Хърватска, Словения, говорим за бившите 100 страни. Но тук въпросът е, че и тези пари, които се дават, се източат, вие казахте думата източат, аз казвам, се грабят от определени сдружения и болници. Как и така? Тук е работата на прокуратурата, тук е работа вече на органите, които трябва да проверят, да видят какво е станало. Защото този закон, който е внесен, трябва да се провери също, да се проверят и тези, които са внесли този закон. Пак казвам, те глупави ли са били, нарочно ли са го направили, за да може по този начин да се вземат парите от касата. Как става така, че шефа на здравната каса разбира в точно този момент за това източване или грабеж, както го наричате ви? Така, аз разбрах. Много добре разбирам мисълта. Все едно, понеже той напуска сега, нали? Той ще напусне през март месец, а може да напусне и по-рано. Да, той го обяви вече, така, че му изтича мандата тогава. Ами, не ви ли ясно, че аз се познавам много добре доктор Дечо Дечев. Той е много така човек, който си разбира от работата и е човек, който не е склонен много да прави компромиси. Но нали ви е ясно, че някой над него го е потискал. И трябва да се разбере защо чак сега... Който за някой, за кого точно това трябва някой да го каже. Да се разбере.
Защото тук играта не е само в болниците. Трябва да го разберете. Значи играта е много сложна, защото тук става за милиарди. Не говорим за милиони. Говорим за милиарди, вземане от касата. И в тези милиарди трябва да се види играчите, които са включени там. Значи там има депутати, сигурно. Там има и правителствени чиновници. Там има и други хора. Има ли опасност това, което, да са пациенти? И това, което се говори тук за, нали, за водата, е много малка част от пробив, който е станал в страната, особено в областта на здравеопазването, това е още по-тежко. Там има ли опасност потърпевши да бъдат пациентите вече на края на веригата? Защото ако... Има ли опасност? Пациентите са потърпевшите. Затова, защото сега веднага ви обяснявам, че са потърпевшите. Затова, защото пътеката... Нали знаете какво е пътека? Вие, понеже тук вече сте много опитна, ви слушате непрекъснато нашите хора, знаете какво значи пътека. Пътеката струва, примерно, пътеката, да речем, някаква операция, което да ви обясна, това е най-лесното. Или да речем лечение на някакво заболяване от онкозаболяването. Тази пътека струва 3000 лева. Вземаме го провизорно. Обаче, понеже лекарствата вече са закупени от братската фирма, а там по друга цена, изведнъж начисляваме тази пътека, излиза вече не 3000, а излиза 6000, 7000. 3000 те ще вземат от касата. Нали? Ще вземат част от лекарствата, които парите за лекарствата, но останалата част, която излиза все повече и по-натоварват, трябва да се плати от някой. Ще си ги доплати пациента. Пациента и доплащането на пациентите стават повече. И заради това, ето виждате, чели сте сигурно вече, че от Европейския съюз органите, които са проверявали тук, казват, няма друга страна в Европа, която хората да доплащат толкова много, колкото българите. Въпреки, че все пак при нас са много ефтини или върват, особено пътеките са ефтини. Но за малките пенсии от 200 и няколко лева, средна заплата 400, еди какво, не минималната, при тези малки суми, които получава българина, да го натовариш и с сония пари, ясно ви за какво става въпрос за това, ние сме натоварените процентно. Говорим за процентно отношение. Иначе като общо пари... Конкретно в този случай, според вас, по ваше време, докато вие бяхте министър на здравеопазването, парите за хората с онкологични и редки заболявания бяха увеличени. Тоест, вие знаете, да, наясно сте колко скъпо е това лечение. Да. В случая с тези лекарства се оказва, че ако на тези, които се купуват от държавните болници, цената се увеличи, ще има ли достатъчно? Ще има ли достатъчно пари държавата да закупува тези лекарства? И има ли опасност, затова ви питам, дали пациентите могат да бъдат потърпевши, да останат без такива лекарства? Ами ето сега още един, сега веднага ви отговарям на този въпрос. Значи това е още един пробив в системата. По-рано Министерството водеше тази търговия с лекарствата. Разбирате ли, скъпите лекарства и закупуваше Министерството и на всички по веригата раздаваше и казваше, вас ви трябва примерно на онкоцентъра, имате нужда от толкова. На същата цена, която е закупено. Нали? Сега обаче какво се получава? Разрешиха на всяка една болница директора, заедно с неговите там хора, да си води, той да има право да закупува съответните лекарствени средства. И нали ви става ясно, че една болница може да изтъргува едно лекарство за 5 лева ампулката, другата да го купи за 10 лева. И колкото по-скъпо, толкова по-добре за онези, които водят търга. Защото щом купуваш по-скъпо, значи там ще има и отстъпки. Там, знаете, се правят и отстъпки. Ето за това става въпрос. Некои измисли, след като стана смяната на нашето правителство, тези лекарства да не се закупуват от Министерство на здравеопазването, скъпите лекарства, а се закупуват всяка болница по-отделно. И вече ви става ясно какво става по-нататък. Ще има ли решение този въпрос според вас и какво е решението? Решението, аз мисля, че тук трябва да се намесят органите на прокуратурата. Да се започне от най-високото и да се тръгне надолу, да се види по веригата как си получи такова нещо. Значи с 1 милиард и 640 милиона на касата стигаха парите, а сега изведнъж с 5 милиарда парите не стигат.
Много ви благодаря за това гостуване, професоре. Професор Радослав Гайдарски беше мой гост по теми, свързани с политиката и актуални здравни теми. След малко Европа сутрин продължава. Сега са новините с Боряна. Останете с нас.